Днеска ще играем The Floor is Lava. Тази игра е известна. Почти 2 милиарда вече играят. Но и ние също ще поиграем. Така. Сега тук мисля, че трябва първо да изчакаме. Ако искате още такива части на Roblox или продължение на тази игра, то пускайте един лайк и сабскрайбнете за моя канал. Така, чакаме. След 5, 4, 3, 2, 1. Мисля, че трябва и тук да застанем. И тогава вече. Да. Но тук как да се спасим буквално? Буквално има мелница, която може би ще ни спаси. Не знам със сигурност. Има закатеряне. Нека се катерим, да се катерим. И супер, изкарахме голям късмет. О, там имаше закатеряне. Малко не съобразихме, но не знаехме. Всички изплашени бяхме. Нямаше как. Не. Май мисля, че издържахме. Не издържах. Ох. Отново, наново. Но нямаше как. Буквално трудно беше. Оха. Тук вече ще трябва да се оглеждаме. Аз къде отивам, не знам. Мале, взехме една монета. Тук имаме points to. Сега, ние всички са катерим, а някои опитват се да ме избутат. Не! Това не беше честно според мен. Мен ме избутаха буквално. Погледнете. Буквално ме бутнаха. Това беше нечестно. Те някои са накатерили. Ето нахалниците. Тримата нахалници и още някакви нахалници има тук, които са умряли. И бутнаха и това стана. Умряхме. Ама следващия раунд, още имам 15 секунди. Може би, защото и аз ще си купя такава хубава. Като меч, как се викаш, аз забравих. Не, мелница ли? Как се викаше? Мелница ли? Аз съвсем забравих. Тук буквално всички се бутат нахално. Трябва много бавно. Ей, ще ме избуташ! Не. Мен ме избутаха пак отново. Не знам. Може би. Отново потърпях умиране. Това може би е скучно малко, но скучно е, защото режимът е скучен буквално, но аз даже играя още друга игра, например Doors, някакви Respawn, Espari, 25 ръбъкси. Един човек мисля, че остана.
Сега чакаме следващия рунд. Който иска да играе с мене, да ми праща покана. Сега ще си покажа и ник. Моя ник в играта, в Roblox. Да знаете. Тук вече е по-различно. Тук е офис. Всички хубаво, че се набутаха. Аз съм тук сам. О, лавата знае си работата. Тери са лавата. До нас лавата се катери. Но ние сме вече. Вау, взех нещо. Те бахте кефиш. Мале. Ще издържим. Това е кефа. Че издържахме. Това на коли. Изгорим, да. О, ес! Скарали сме. Охо! One survivor и 27 поинтове. Your states. Неговия. О, набутна. Това горим на грима шейк. Това пъщата ли? Happy birthday, Кримас. Сега, накъде? Ясно. Не може. А ние буквално как ще се катерим? Какво ще правим? Ние сега как ще сме живи сега такива работи, ама как ще сме? Няма да умрем. Няма да изгорим. Някой да ми помогне. Така стоиме. Аз съм най-отгоре. Ей! Имаме повече поинтове вече. Майко, как тук ще са? Ес, бе! Издържахме отново. 2 пъти подред. Къде ще сме в момента, не знам. Но добре, че застанахме на лампата. Какво? What? We got prime, boys. We got prime. Ей, мръднете се! Всички са, да са мръднат. Не! Умряхме! Добре, поне го изиграхме добре. Окей, хора, ако ви е харесало видеото, плеснете един лайк и чукнете тази камбана. С вас беше Никола. Ми беше приятно. Всички, чао!